Това не е просто поредната атака. Това е икономическо земетресение. Израел току-що нанесе съкрушителен удар по сърцето на иранската икономика. Огромното находище Южен Парс. Резултатът е катастрофален. 85% от целия износ на Техеран в момента е извън строя. Израелският министър на отбраната потвърди, че е ударена централната цел в Асалуе. Това е съоръжението, което генерира половината от цялото производство на страната. Но това не е всичко. Има съобщения за ударени кораби и опасно напрежение около ядрената централа Бушер. Докато светът чака да види дали Доналд Тръмп ще успее да наложи примирие, ситуацията в Близкия изток изглежда по-непредсказуема от всякога. Какво мислите вие? Това ли е началото на пълномащабна война? Или Иран ще отстъпи пред икономическия колапс? Пишете в коментарите.